Как да подредим тренировъчната си програма? Сложна работа. Тренировъчната програма трябва да бъде изградена само и единствено спрямо нашите нужди и особености на телата ни. Така че, без копи-пейст И без да преписвате. тренировъчната програма трябва да се изгради спрямо целите ни. И без отговори от сорта Искам само малко да кача, брат. всяко тяло има изоставащи мускулни групи и те трябва да са ни приоритет и без такива. Не колко дни в седмицата можем да тренираме, колко време можем да отделим за всяка тренировка. Да започваме. Почти е толкова сложно Колкото когато една жена се чуди какво да облече. или толкова сложно, както когато един мъж се чуди дали да избере. Жената или любовницата. Аз ще помагам относно тренировъчната програма, А за другите избори Се оправяйте сами. сега по същество. Накратко ще изброя ключовите фактори за създаване на успешна тренировъчна програма. А след това ще поговоря за всеки един фактор по-отделно и детайлно. Първо, тренировъчната програма трябва да бъде изградена само и единствено Спрямо нашите нужди и особености на телата ни. Така че, без копи-пейст И без да преписвате. Второ, тренировъчната програма трябва да се изгради спрямо целите ни. и без отговори от сорта Искам само малко да кача, брат. Да качиш какво? Стълбите, силата, мускулната маса, общото тегло, чантите на баба ти. Да качиш какво? или от сорта Искам малко да сваля Да свалиш какво? някоя маска, зимните гуми, да свалиш килограми. Да свалиш какво? Следващото важно нещо. Всяко тяло има изоставащи мускулни групи и те трябва да са ни приоритет, за да бъдем симетрични, здрави и функционални. и без такива. Не. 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 Следващото важно нещо. Тренировъчната програма трябва да бъде съобразена с това колко дни в седмицата можем да тренираме, колко време можем да отделим за всяка тренировка. А не да спим във фитнеса. А може би не е лоша идея. Ако вкъщи те чака това, Или това. Или това. разбира се, има много други фактори, които влияят на тренировъчната ни програма, но нека да се фокусираме върху тези. Ще ви дам личен пример как аз създавам или променям тренировъчната си програма. Помням си последният път, когато промених тренировъчната си програма. Събуждам се една сутрин и си мисля: Да имах по-голям. ти биалисен мускул. О, да. Много неуспешен опит за шега. Сори. Първо определяме колко дни ще тренираме в седмицата. Колко дни можете да издържите. Ден 3, 4, 2. Абе, мис Плеймейт си го каза най-добре. Търпях ден 3, 4, 2. Утре е края. Но след това знаеш какво се случи? Няма си идея какво се случи утре. Абе, мис Абе, мис Плеймейт го казва. Сега вече сериозно. Решаваме, че ще тренираме 3 дни в седмицата. Понеделник, сряда и петък. Класик. И не. Понеделник не е национален ден на гърдите. Днес е понеделник. Днес е ден на гърдите. И да чакат по 5 човека на опашка за лежанките. Запомнете, понеделник или първият тренировъчен ден е винаги за изоставащите мускулни групи или за най-тежките тренировки. Ето реален пример. Ако графикът ви е такъв, че във вторник сте най-свежи, то тогава във вторник правиме най-важната тренировка. Принципът е същият. Без значение дали е понеделник, вторник или сряда. Просто тренирайте изоставащите мускулни групи в подходящите дни. Следващото важно нещо е как да си изберем и подредим упражненията. Не може да се даде еднозначен отговор, но ще се опитам да бъда полезен и да дам няколко основни правила. Задължително
Некой пак минава. Задължително избираме упражнения, които да можем да изпълняваме с добра техника и не изпитваме болка или дискомфорт по време на изпълнението им. И ако може без такива работи. Второ, определяме за самата мускулна група приоритетна част или откъде да започнем. Ако нямаме изоставащи мускулни групи, то правилото е да започваме от големите към малките мускулни групи или от базовите упражнения към изолираните. Ето пример, ако имаме изоставащи мускулни групи. За краката можем да започнем от глутеус, така нареченото Дупе. за гърба можем да започнем от широкия гръбен мускул, а за гърдите горната част. Или няколко стотин кубика силикон решават генерално проблема. Но после ще ви боли гърба. Третото важно нещо е, че повечето на брой мускули ще имат нужда от повече на брой упражнения. Например, за гърба 5 упражнения, за гърдите 3 упражнения, за раменете 3 упражнения, за трицепса 2 упражнения. Или можете да използвате базови или общи движения, но при тях не можем да акцентираме върху желания мускул. Сега следва въпроса: колко време да отделим за една тренировка? И отново няма еднозначен отговор. Ще дам няколко насоки, за да бъда все пак полезен. Първо, това ще зависи от вида тренировка, която имаме. Например, кръгова тренировка около 50 минути. Силова тренировка около 2 часа. Бодибилдинг тренировка около 1 час. Второ, от броят на упражненията, които сме решили да правим. Трето, от броят на сериите, които сме решили да правим. Четвърто, от почивките между самите серии. Подреждайте си така тренировъчната програма, че броят упражнения и серии да бъде приблизително сходен за всяка една отделна тренировка. Ето реален пример. 5 упражнения за гръб с 3 работни серии за всяко упражнение. Приемаме 3 работни серии за стандарт, т.е. 15 работни серии, плюс 2 упражнения за бицепс с 3 работни серии за всяко упражнение, плюс 1 упражнение за задно рамо с 3 работни серии. Изборът за тази тренировка е 8 упражнения с 24 работни серии. Ето друг пример. 3 упражнения за гърди с 3 работни серии за всяко упражнение, т.е. 9 работни серии. След това 3 упражнения за рамене с 3 работни серии за всяко упражнение, т.е. 9 работни серии. След това 2 упражнения за трицепс с 3 работни серии за всяко упражнение, т.е. 6 работни серии. И отново сборът е 8 упражнения с 24 серии. Ще има отделен епизод за това как да правим прогресивно натоварване чрез обем, тежести, повторения и други подобни методи. Нека обобщим казаното. Първо, Решаваме колко дни ще тренираме в седмицата. второ, Определяме ясно целите си. трето, Определяме приоритетни мускулни групи. Ако нямаме изоставащи мускулни групи, то правилото е да започваме от големите към малките мускулни групи или от базовите упражнения към изолираните. четвърто, Избираме определен тренировъчен подход. пето, Избираме упражнения, които можем да правим с добра техника. шесто, Подреждаме тренировките си така, че да бъдат приблизително равни като продължителност, упражнения, серии и трудност. и накрая Стремим се да правим прогресивно натоварване, но това ще бъде тема. на следващия епизод. Благодаря и до скоро!